Така, сега показваме другите играчи по телевизията, по ТВ-то. Това е на Светко Гела. Но той дит ми знае паса. Не, магари. Твоя герой трябва да му взе магаре. Ми трябва, ама... И аз както винаги казах, трябва да вземем магари. На мага. Иди, гледай. Говоря на горски аз. Знам. Бързото едитно животно. Много бързо е. Знае работата. Абе, ти мене ли ще биже? Ти скелечо... Не ми Светко ли ще биже, будала? Ще ма би. Скелече Светко обърка ги. Бъркам ги. То оставаше и да не ги бъркам, човек. Ай, сега ще би ме знаменосец. Ай, шмакил. Yes. Да. Били го е. Не, съм на трето място. Преди малко бях на второ, но минаха. Абе, Ти на какво играеш? Да бе, с хищника пусна човек един коен. Знаеш колко ми хака? Трябва да вземем коен. Знаеш що? Що? Първият модър ма забавя и ми хака по 900 първия му удар. А знаеш какво трябва е? да вземеш за 44 ниво атаката ли? Не, за 45. Тя за 45 ли? Слагам коня тук, че аз те съм свикнала да игра. Отблязали сме един флаг. И ти падна от този дет ти сбухва втория. Лоша работа. Чакай, драктова каска лакефи повече, бе. Добре, ама тя не дава живот пата, виж каква хубаво. Да, повече лесници и повече живот. Не знам, мен макефи, ако имахме легендарна драконова каска. Ако имахме... Убих един, бе. Браво на мене. Добре, свърших гневен. Аре, бе. То се не върви, бе. Аз ще го прескоча. Защо не се пускате конети, бе? Гледай ги, бе. Ясно някога, когато... Аз тук с коня ги пазете. Жив щит. Аре, бе, върви го оставя. Гледай го, бе! Що не го даде на мен, бе, будала? Да. Казва ПП със Светко. Светко 8-3. 80. Чай се поклоним, бе. Ние сме културни хора. То с кой няма кефи толкова, колкото кристалния. Трябва да вземем кристалния. Другите не ми пука. За едно мъртво чудовище се използва треналината пътя. Мислех, че има много и заради. Убих още един, бе. Аз убивам само напреднали рицари, бе. Виж, убил съм, значи... само ето съм го убил. Винаги не го убивам. Майче. Ще видим после видеоклипа. Сферични отломки. Трябва да боиди сами, бе. Имаш 99 зарда. Да, не, имам още 99. Аха. Да, бе, в сейфа. Като ги направиш 99, ги слагай в сейф. Аз Да имам вече за следващ. Човек, да имам за следващия евент да влизам нон-стоп. Да не плащам от въдници. Разбираш ли? Като те убият, направо пак да си влезеш. Да. Победа. Само 207 точки ли, бе? Шега 3 Чи какво игра до сега? 5 са 5. Костюми тук. Футбол малко. Аз ще бойдисах мантията. Чай я вдигнем да видим как се вдига. Така. Вдигаме щити. Вдигаме за една на бонки, това не струва да го вдигаш. Освен заради щитите, ама. Хватката на Амон. Не се струва да вдигаш. Кристали 18. Човек, ако ти вдигнем лъка, той знаеш, че лъкът струва повече от уникалните. Там на работа. По-яко от уникалните ли, бе? Да. Всъщност да. И то сте ти пусна и втори, Казвам, че на мен рядко пуска. Обаче слаби пуска, дечка.
Ще да видим кой кон повече ма кефи. Човек, закони легендарен призрачен еленски череп. Не знам. Да го изстреля? Не разтопи го, ако Да, искаш. бе. Да го стопя. Ама иначе няма да стопявам тези. Твоите диети са отключени. Те. Доста екстракти имаш. Аз взимах екстракти за Хердор, като го бием. Да не умираме там и да плащаме. Нали това? На Хердор. Нали си на ятри, бе? Или ти си ги свършил чак? Не съм ги свършил. Имаш много. Много трябва да вдигаме. Макар ли, ще станем силни. И на двата рига. Ще имам два рига. Човек, аз видях гледах едни видеоклипове на Дракенсайн и за една година, знаеш ли кое ниво е със сега? Те вдигат заедно. Не играят по отделно, ма не са българи. Кое? Значи... Ти знаеш какви са силни? Не ми помня имената. Ама за една година минали са я 5 и са почти фул уникални. Ого, убити са тя. Човек, нашия, дед бяхме го направили мага, човек, дед го разбиха, че мислиш, че той нямаш да стане, ние го развеяхме само едва 1-2 месеца, пък беше станал толкова сяк. Не, всъщност не беше, аз нямах нищо уникално, освен това на сегрито. Не бях толкова силен, но ако взимах нещо на лошата, ще да е по-добре. Мразя танкове! Дори Херидор Хард дава ли нещо? Но. Да, бе. Мразя танкове, да сме. Нямам място в инвентара, ще използвам 14 син екстракт. Да. 2 камаха с огнената. Огнената. Стрелата. Доста. Виж при моя рек, без син 1000 и нещо с огнената. Чакай аз да взема на Сиги манчето и да съм толкова легендарен. Ти имаш 1, 2, 3, 4. 4. Не, 4. Моя рек е силен, обаче му трябва развиване малко. Да, трябва да сменим пръстената с удивителен и това с легендарно. По обувките, и тях трябва да сменим. Аз не мога само... Ама имаш червена и някъде лилава. Къде отидат и тук също има бос. Не умирай, не умирай. Мале, би ми ги, бе! И един убит трима. Какво меле става? Не се миле, че го правим. Колко често стана атака? Ама твоите е колкото моите на арена, бе. Вашата колко атака е? 1,42 на арена. Иначе 1,14 майче. Не знам. Я хапни малко птици. Колко му е? 1,4 и нещо беше. Колко? Да, бе, гледай ги, бе. Аз бе речил толкова ти за какво са, че, бе? Ами, събирай ги за после, когато трябва да ходим на евентите в Вархолм. Аз във Вархолм не ди от мене, защото имам 17. Човек, тук рака, пак минах го, той го убихме ден и пак ти пуста. Еми казвам, че трябва да въртват ти доста пъти. Ама все пак имам 31. Да, дето аз ти събрах последното, дето ти пуста от първия бос. Обаче ли поне се движа бързо, не да кажеш нещо бавно. Да, ние вече сме при главната. Гледайте се. Какво? Браво. Сега е, че при мен става мили. Стрелеца 70 от вълците умря.
И си лапа пръста. В момента. Гледай го, пуска дупка на мене, бе. Па сме Виж, тим. кой така се бие. Уби двама, бе. В един рунд. И един е опитен легионер. Знам, че звучи много тъпо, ама знаеш какво? В карта, мали бе? Какво гледаш, бе, какво? Ага, сферична отломка. Ви чувате ли? Не. В клипа изобщо няма да се чува тъй, че. То аз едва ще чувам в клипа да ти кажа. Не, че се чуваш, я кажи нещо. Какво да кажа? Чува само на Макс. Че няма да се чуваш. Кои ми? За какво си? Даде ти рагана. Мощна? Да. Ма вие вече сте Ние убихме. супер. Трябва да въртнем още малко. Абе да въртнем днеска наистина, ако спечелиш още едно и днеска може да са ми. Я ги питай да ни пак ще влизаме, бе. Удивителни меч ногти. Закони са аз. Аз получих. Имал съм 7 легендарни мечи ногти. Без шега. Айде да се връщаме. Тишина. Аз ще ги разтопя да ти кажа. Ами да, Аз аз... имам много да разтапвам. Поне там яко са филм. Ма Ма на аз ли сме ти... единствените, дето имаме коне, бе. То другия мага, дето той е на PS4. Какво правя сега? Човек, ти знаеш ли, че моят удивителен пръстен е по-силен от това, дето дава PS4? Чакай да сложа зърдата в сейфа. Виж сейфа. А то пак какво замяна да ги сложа? То няма... 99 ли са зърната? Да. Ами слагай ги, махай нещо. Не да го изхвърляш, ми замени ги. Я ми сподели да видя. Нищо да споделям. Имаме някакъв си за 43 някакъв с много як колан. Да, пазу. Него ще го изключвам. Ще ги оставя тук ръка да знаеш, тя Не, място. остави си ги. Ами притопи букуците, де да ги получва, нали? Отивам. Удивителни. Отивам сега да ги притопявам. Трябва да съберем, ако съберем още малко, още 50 зърна кафе за следващия евент, колкото ще му. Удивителни мечи ногти за 400 ги разтапям. Ще разтопя и за 37 за отзади такова кръгло. Ама за кое ниво е? 37. Добре. Абе, щом не е за... Всичко оттам го разтопявай, стига да не са... Дай да ти видя атаката колко е. Магически Коя? план за 37. Магически план за 37 да го разтапям ли? Кое? 6. Магически клан за 37. Мъкни бе, Искам плане да ви малко! лъка, бе. Много искаш, чакай малко. Ето. Какво викаш, Айде. Светко? Да разтапям ли магически клан за 37. Не знам, Магически план за 37. Ми да. Да, ще е същия. Следва, да почнем раз- пак да ги бием. Да. Ти чакай, Анатолий те разтапя ли бърз гледай за 38 удивителен пръстен? Ами, удивителен път. Да. Добре. Знаеш какви са яки за 43 нива пръстените? Аз седия Идва. само ги избивам. Те са истински пръстени, мязат на истински, наистина. 33-то ли, а? Да, 43. Ти кое ни по-сплапене? 41-то. Добре, това беше ПВП с Светко 83. До следващия.